Принцесата, която не се усмихваше. Имало едно време една принцеса на име Луна. С най-възхитителните бадемови очи, с коси дълги и лъскави като нощното небе и с най-красивото лице. Но в тази история с тази красива принцеса има нещо различно. Луна изобщо не била щастлива и изобщо не се усмихвала. Зла сила, спотайваща се в едно огледало, прокляла принцеса Луна още като дете. Един ден, младата принцеса си играела с една кукла, която приличала на нея и била усмихната. Луна се гледала в огледалото и се радвала на себе си. Най-много обичам малки момиченца като теб! Вещицата изплашила до смърт принцесата. Коя си ти? И какво искаш? Искам онова, с което се гордееш най-много! Куклата ми? Не, глупачки! Онова, което озарява най-силно стаята! Бижутата ми? Не разбирам! Махай се, вещице! Как се осмеляваш? Не само, че озарява стаята, но се държи и неуважително! Събрала целия си кураж, Луна се държала дръзко с вещицата. Ще ти отнема онова, което обичаш най-много! Усмивката ти! Проклинам те да бъдеш вечно тъжна! Какво? Не! Красива, печална принцеса! Ще си платиш за високомерието! Не! След като проклела младата Луна, вещицата на мига изчезнала в огледалото. От този ден нататък, принцеса Луна спряла да се усмихва и не се смеела, не можела. Дори не искала, как би могла, била прокълната. Имам всичките богатства и злато, за които би мечтал всеки. Но единственото ми желание е да върна усмивката на моето момиченце. Стига толкова, трябва да направя нещо. Кралят свикал всичките си министри посред нощ, за да се посъветва как да разрешат проблема. Чуйте всички! Негово величество току-що обяви, че онзи, който накара принцеса Луна да се усмихне, ще получи гарне с злато. Денят бил вълнуващ и изпълнен с очаквания. Колко досадно и скучно! Следващият! Тълпата се заливала от смях, а принцесата дори не се и усмихнала. Объркан съм! Каква проява на смелост! Но въпреки това не впечатли детето ми. Принцът бил прелестен. Луна дори не трепнала. Рядък деликатес. Плодът изпълнил кралството със сладкия си аромат и всички започнали да преглъщат. Принцесата гледала плода с безразличие. Тълпата не се ли е досетила, че е изгубила и апетит? Много хора и животни отблизо и далеч опитвали късмета си, но никой не успявал. Принцесата просто не можела да се разсмее. Всеки опит да я накарат да се усмихне, само я разстройвал още повече. Татко, уморих се. Ще си лягам. Лека нощ. Луна се отдръпнала и отчуждила от краля. Мислела, че като се изолира, ще предпази баща си от своята печал. Дни наред стояла самичка в покоите си. Спряла да се харесва и изгубила апетит. И най-вкусната храна не можела да я съблазни. Престанала да се оглежда в огледалото. Напомняло и за деня, в който била прокълната. С дни стояла сама на балкона си. Проклятието се разпространило над кралството като тъмен облак. Далеч от двореца, в провинцията, живеел млад мъж, който се усмихвал независимо от всички трудности. Ервин, ти се труди неуморно. Ето, вземи колкото искаш злато като отплата. Благодаря, господине. Трябва да пина вода. Thank you.
Може би така е било писано. Трябваше да пия вода, когато бях жаден. Утре ще поработя повече. Ирвин, момчето ми! И днес надмина себе си! Благородни господине, наистина сте доста щедър. Трябва да ви оставя и да ида да си взема вода от кладенеца. О, ама че късмет! Вероятно, съдбата се опитва да ми подскаже нещо. Няма да се отчаивам. Ще работя повече и ще бъда благодарен за всичко, което имам. Следващите месеци били много трудни. Гладът се ширел из цялата провинция. Животните били недохранени, а реколтата гинела. Но Ирвин се трудил по-упорито от всякога и това било възнаградено. Фермата процъфтявала. Животните били здрави и доволни. Скъпи Ирвин, упоритият ти труд даде богати плодове. Вземи колкото искаш от златото и си вземи почивка. Заслужи го! Благодаря. Просто си върших работата. Фермата е моят дом, а животните са ми приятели. Водата е по-вкусна след положения труд. Чувствам се щастлив и изпълнен с надежда. Виж ти! Ирвин не се предавал и работел все така усърдно и с усмивка, дори нещата да не били в негова полза. Поливал с водата от кладенеца, за да поддържа фермата из времето онова, което потънало на дъното и сплувало при него. Младежът си заслужил почивката. Майко мила, не бях виждал толкова високи дървета. И небето е красиво. Здравей, красавецо! Искам да похапна сирене, но ми свършиха парите. Ще ми дадеш ли някоя златна пара? Ирвин не се поколебал нито за миг и дал на мишлето една от златните си монети. Заповядай, сладко мишленце. Благодаря, мило момче. С Богом! Ирвин притежавал рядкото качество. Да се усмихва и да се държи любезно с всеки непознат, когато срещне. Здравей, друже. Защо плачеш? Имах тежка седмица, господине. Мога ли да помогна някак? Ами, трябва ми малко злато. Случайно да имаш в теб. О, малко бръмбарче. Днес имаш късмет. Ето, имам достатъчно и за теб. Колко щедро от твоя страна, принце. Ще запомня добротата ти. Няма нищо, бръмбарче. Може би ти имаш по-голяма нужда от мен. И хей, не съм принц. Бръмбарът спрял да плаче и по лицето му се разляла усмивка. Починах си достатъчно. Трябва да продължа напред. Пътувал из непознати земи и в джоба си вече имал само една златна монета. Но голямото му сърце и добра душа няма ли нужда от повече? О, младежо, трябва да заведе детето на урок по плуване. Трябва ми малко злато. Ще ми заемеш ли? Чакай, има нещо гнило. Откъде се научи да говориш? А имате училище по плуване? Страхотно! Благодаря ти. Обещавам да ти се притека на помощ в момент на нужда. Отново благодаря. До скоро! Чакай, какъв е този акцент? Както и да е. Момчето, без да се замисля, дало и последната си монета на Сома. Вече нямал нищо, освен веселата си усмивка. Големият град стреснал скромното селско момче. То се почувствало изгубено и започнало да се върти в кръг. Слънцето греело ярко и следобедът бил горещ. Докато гледал жаркото слънце, Ирвин преминал покрай кралските стражи. Принцеса Луна била на прозореца на своята кула и се взирала навън. Погледите им се срещнали. Намръщената физиономия на Ирвин изчезнала, щом вперил очи в принцесата. Всичките му грижи вече изглеждали незначителни. Ирвин забравил, че е уморен и жаден. И както се реел, изгубил равновесие, препънал се и паднал по очи в една кална локва. За кратко изгубил съзнание. Мишката, Торният Бръмбър и Сома се втурнали да му помогнат. Това не може да бъде! Това не се случва! При странната гледка, лицето на принцесата грейнало в най-красивата усмивка и тя започнала да се смее с глас.
Не бях виждала нещо по-смешно през целия ми живот. Това дъщеря ми ли е? Прилича на сладкия й глас. Мрачното проклятие не можало да удържи на гръмкия смях на принцесата. Огледалото се пръснало на хиляди парчета. Не! Силата на любовта е странно нещо. Може да заличи мрачно проклятие за секунди. Животът на Луна се изпълнил с багри, светлини и смях. Кралят бил щастлив. Татко, много искам да поканим онзи мъж в двореца. Той ме накара да се засмея и върна усмивката ми. Какво чакаш още? Доведете младежа в двореца веднага! Младежо, ти върна усмивката на дъщеря ми. Можеш да вземеш всичкото злато в кралството. Може също и да се ожениш за мен, ако желаеш. Принцеса Луна и Ервин прекарали следващите дни в разговори и смях. Принцесата започнала да се грижи за себе си и да се храни както трябва. Научила се отново да се смее. Уважаеми поданици, кралят ви кани на сватбата на своята дъщеря, принцеса Луна. Изглеждаш невероятно, Луна. Толкова си красива. От този ден нататък, двамата си обещали да бъдат един до друг в радост и смях, без значение от времето, мястото и всички трудности.